Теодоси ми е гостувал. Теодоси така ни казваше на нас, вика, мене са ме канали в НАСА не веднъж, аз стоя при вас хора да направя. Той, разбира се, е на такова ниво, че аз и моите съученици, с изключение на 2-3, не разбирахме той какво говори. Да. И той ни каза, виж сега, като сте прости, поне ще сте трудолюбиви. Затова, по дефолт ти получаваш тройка за това, че правиш усилието да дойдеш на училище. Това е унижение, според него, но имате тази тройка. Ако искате 4 за срок и за година, аз трябва да препиша всичко, което съм писал за целия срок при него, а ние пишем страшно. Затова аз в дипломата си по физика имам кръгла 4. Как изпитва Теодоси? Ние чуваме, че аз бях Б клас, че примерно в А клас изпитва Теодоси, изпитва. Щом изпитва, ние се събираме, вадим стотинки, правим залагания, слагаме на една маса. Защо? Защото Теодоси идва и вади 6 зара. Какво?